Всичко в природата е свързано и няма нищо случайно. Ако се окаже някое случайно явление, търси там ръката на човека. Михаил Пришвин. В долното си течение големите реки имат много завой. Те могат да се прекъснат и да останат като стари корита, които пресъхват или се заблатяват. При пролетното пълноводие в тях навлиза свежа вода. Тя ги прочиства от старата тиня и същевременно носи нови наноси. По река Дунав крайречните блата са били в непрекъсната и широка 30-40 км ивица в ниската и равна влашка низина. Българският бряг, като всички десни брегове на реките в северното полукълбо, е стръмен и висок, но навсякъде в крайречните заливни низини с остатъци от стари завой е имало и блата. Най-големи са били Голямото блато, Свищовската балда, Краище, Беленското блато и Видра. По-малки, пресъхващи, замучурени райони е имало край селата Байкал, Вардин, Батин, Пиргово, Мартен, Пожарово и други. Днес са оцелели само 3 блата с обща площ едва 5 квадратни километра. Това са Гарван-Попинското блато, Кайкуша и Сребърна, но и трите са с променен воден режим. Останалите блата са изчезнали от географската карта. Запазени са някои участъци от Острозското блато, а Уссурийското, Пожаревското и Калимок са преустроени като рибарници. За другите само отводнителни канали напомнят, че някога все пак ги е имало. Пресушаването започнало през 20-те години на миналия век, а най-мащабните дейности били извършвани в края на 40-те и началото на 50-те години. Победителите в голямата битка са известни, но другото, което може би никога няма да разберем, са имената на победените. Изчезналият свят на животните и растенията обитавали най-богатите природни екосистеми на умерените ширини – блатата. Да се върнем в началото на века. През пролетта пълноводният Дунав нахлува в низините, а след него оставали поредица от плитки блата. През горещото лято част от тях пресъхвали, а в други водата намалявала до 30 или 50 см и гъсто обрасвали с водна растителност. В най-плитките части се развивали съобщества на високите полупотопени растения, като тръстиката, папура и камъша. Сред тях в окрайнините растели блатната перуника, лаваницата, стрелолистът и кушевото. Част от по-плитките блата били почти изцяло покрити с тази растителност. Оставали свободни някои гьолове, които местното население наричало лъщинета или окна. Такива обрасли блата били Уссурийското, Вардимското, Кайкуша. Огромни тръстикови масиви имало в Тутраканската низина, а лъщинетата били само около селата Бръшлен и Нова Черна. Сравнително чисти били карабоаските блата и Свищовската балта. Те представлявали плитки крайречни езера. В лъщинетата масово се развивали подводни растения и такива с плаващи листа. Това са водните лилии, щитовидните какички, водната леща, водната лейка. Сред водната растителност гъмжала от живот, от микроскопичните водорасли и първаци до бозайникици и птици. Естествено, най-много били безгръбначните – черви, ръкообразни, водни насекоми и техните ларви. Изследователите по блатата неизменно споменават за две същества, чието присъствие било най-осезаемо за хората – пиявиците и комарите. Странно звучи, но без тези същества животът в блатата е невъзможен. През пролетните пълноводия, заедно с предошлата река, в низините навлизали и милиони риби с готов за хвърляне хайвер. Малките рибки растели в топлата и спокойна вода, изолирани от хищниците в реката. Тяхната основна храна били ларвите на комарите, други водни насекоми и червейте. Заради това и богатството на риба в дунавските блата било голямо. Има такива различни видове като шаран, сом, щука, платика, каракуда, но навлизали и редки видове като чига и михалца. От земноводните най-разпространени били голямата водна жаба и червенокоремната бумка. Но се срещали и други редки видове. Например, в Свищовско и Беленско имало находища на балканска чесновица. Една от ролите на земноводните в речните екосистеми
е да служат за храна на водните змии и на птиците. Многообразието на птиците в блатата варира от миниатюрните шаварчета до грамадните морски орли, жерави и пеликани. Всъщност, кадроглавия пеликан и в миналото е бил рядкост. Освен съществуващата и до днес колония в Сребърна, е имало още една, вероятно в Островското блато. Популациите на всички видове чапли и корморани днес са жалки останки в сравнение с това, което са били в началото на миналия век. Колонии е имало почти навсякъде по Дунав и по островите в блатата. Големи струпвания на гнездящи чапли е имало в Карабоазките блата, Свищовската балта и Тръстиковите масиви на Сребърна. Ибисите и лопатарките почти навсякъде гнездели с чаплите. В покрайнините на голямото блато Видра са гнездели и сиви жерави. Днес изчезнал в България вид. По сухите възвишения около блатата често се срещали дропли. Най-многобройни птици естествено били водните кокошки и патиците. В Беленското блато, а вероятно и в другите блата, е имало и сиви гъски. Обширните заливни низини са били много привлекателни за различните дъждосвирцови птици. Били са привлекателно за бойниците, водобегачите, кюкавците, стридоядите, кокилобегачите, блатната лястовица, бекасини, речни чайки, различни видове гмурци. Това богатство от риби и птици естествено е привличало и хищници, морски орли, орли-рибари, черни кани и малки кресливи орли. Те често гнездели по Дунавските острови. Блатата били техните ловни полета. Тръстиковите блатари гнездели сред високата блатна растителност. Полските блатари ловували и се размножавали в обширните ливади край блатата. Едно от малкото наблюдение на тези птици през размножителния период е от Свищовско. А от хищниците бозайници в блатата и околностите се срещали видри, порове, лисици, диви котки и вълци. Интересно е, че единственото достоверно находище на европейската норка в България е в Свищовското блато. Срещали се и много растителноядни – сърни, диви свине, различни гризачи. В блатата животът процъфтявал във всичките си форми, но разноцветният парад, който се опитахме да ви покажем, не е самоцелен. Показателно е сравнението с съвременното състояние на пресушените низини. Всеки, който е пътувал из побрежието Карабоаз или Свищовско, е видял пуста равнина, прорязана от отводнителни канали. Някъде стърчи сноп изсъхнала трева и никакви следи от живот. Пресушаването на блатата е било с цел увеличаване на обработваемите земи. А наистина ли са плодородни освободените от блатата земи? Алувиалните почви са богати, но с тънък хумусен хоризонт, което ги прави лесно разрушими. Чувствителни са към замърсяване и лесно акумулират замърсители от различен происход. Блатните почви са глинести и с недобро хумифицирано органично съдържание. Изискват скъпа и сложна обработка, разрохване, минерално торене, внасене на микроелементи и много внимателно дрениране. Но дори и най-прецизното отводняване не може да елиминира високите подпочвени води. Постъпващите от река Дунав води внасят малки количества соли, които постепенно се натрупват до 35 грама на 1 литър вода. През сухото лято и след обилно изпарение тези соли се вдигат на повърхността. На места почвата дотолкова се засолява, че се превръща в нов вид – солончак. На нея не може да вирее нищо друго, освен стъкленката. Местното население нарича такива места солища, много характерни, например, за Карабоазката низина. Но дори и при слабо засоляване, културните растения започват да страдат от така наречените хлорози. Пожълтяват, намаляват размерите си и дават ниски добиви. За да се предотвратят тези процеси, се прилагат система от мероприятия – гипсуване, промиване с поливна вода, наторяване с азотни торове. Това естествено оскъпява продукцията.
Самото отводняване също е скъп процес. Каналите непрекъснато се наблюдават и поддържат и най-важното е, че мощните турбини на помпените станции работят със скъпо електричество. Получава се затворен кръг. Големи разходи, нискокачествена продукция и нови разходи. Пред собствениците има две възможности – да се откажат от земеделието или да увеличават количеството за сметка на качеството. И веднага изниква въпросът – от какво са се препитавали в миналото жителите на големите села сред блатата? Отговорът е от риболов. През 1929 година в монографията си за блатата професор Бончев предлага начини за стопанисване, като обработваеми земи, за пасище или като рибарник. Но сериозните му аргументи не били чути. Причината е, че блатата са се смятали освен за похабена земя и за опасни развъдници на болести. Броят